интересни финали и още по-интересно става, че имаме реални шансове за още медали. Да пожелам успех на нашите гимнастици и на Валя Георгиева. Уреда, с който ще се започне, прескок, финал мъже. За правилата и регламента на състезанието след малко, като се представят финалистите, те ще загряват на две четворки. А ето и състезателите, които се класираха за финала, т.е. получиха най-високите резултати в квалификацията и хубавото е, че имаме и българско участие. Започваме. Първи ще стартира с Дилан Хименес Хиралдо от Колумбия. След него ще бъде Кортни Тълъч от Великобритания. Следва представителят на Румъния Габриел Бортанете. От Съединените щати Тейлор Бъркарт. Това е първата четворка. Следва останалите четирима състезатели. Павел Голидов от Израел. След него е Лео Саладино от Франция. Ето го нашият медалист от вчерашния състезателен ден, Теодор Трифонов. Много млад състезател, който с много така устрем влезе в мъжките надпревари след успехи, които записа в младежката възраст. И последен в този финал е Мариус Георгио от Кипър, състезател, който участва в 6 от 6 финала. Един истински многобоец. Спечели титлата вчера на кон с гривни. Беше с доста добри представения и на останалите уреди. Ще видим как ще се представи днес. Но естествено, нашето основно внимание ще бъде концентрирано върху момчето с червеното горнище, което виждаме. Теодор Трифонов, медалист от вчерашния състезателен ден, бронзов медал в земната гимнастика. Интересното е, че след като изигра вчера на земя, толкова стабилно, толкова добре, едно на ръка, че беше поздравен, веднага станаха на крака и Красимир Дунев и Йордан Йовчев, две легенди в българската спортна гимнастика, олимпийски медалисти и по-настоящем основни организатори на Световната купа тук във Варна, Красимир Дунев и президент на Българската федерация, станаха, поздравиха Теодор, очевидно бяха много доволни веднага след изиграването, може преди да станат ясни резултатите в крайна сметка, но то беше видно, че изиграването му беше добро. Любопитното е, че Теодор след това сподели в интервю за БНТ, че дори прескок още повече му харесва. По-удобно се чувства на прескок. Да, чувства се много комфортно в този уред, който предстои. Ще му стискаме палци, въпреки че като че ли земята все пак е по-силният му уред на този момент, така, но нищо не се знае. Но да му пожелавам да се почувства комфортно и на стълбичката за награждаване след прескоците. Няколко думи за самия финал. На финала участниците изпълняват два прескока. Класирани вече за финала. Оценките започват от 0. Това в квалификациите не се има предвид. И за крайна е средно-аритметичната оценка от двата прескока. Тук при мъжете уреда е малко по-висок от при жените с 10 см. Височината на масата за прескок, да я нарека така, е 135 см. Използват се малко по-твърди трамплини. Има богат набор и избор. Всеки може да прецени какъв трамплин му е необходим, с колко пружини, колко натегнат, колко как да го използва. Около трамплина се слага една яка, само в случаите, когато прескока се изпълнява отдолу, така наречените прескоци Юрченко. Пътеката за засилване е с максимална дължина 25 метра. След уреда зоната за приземяване е дълга 6 метра и е очертана, като очертанията изобразяват скъсен конус, който е по-широк в крайната си част. Колкото по-дълъг е, вчера го коментирахме това, по-дълъг прескок като дължина на изпълнение при приземяване, толкова се има предвид, че е по-качествено изпълнен. За разлика от женския правилник, при мъжете прескоците са разделени на 4 групи и всеки от прескоците на финала трябва да бъде от различна структурна група.
Иначе втората част може да е една и съща. Давам пример, може гимнастика да изпълни оттегната Цукахара с два винта и може да направи втори прескок Юрченко пак с два винта. В стария правилник това беше невъзможно, но с промените в международния правилник се дават насоките за развитие на гимнастиката в този олимпийски цикъл. Ето виждате, трудността на прескока 5.2, номера му е 131. Пожелавам успех на участниците. Много интересен е финал на прескок. Виждали сме финали с 8 изпълнения и приземени. Виждали сме финали, в които шестима от участниците правят груби грешки при приземянето. Да видим какво ни очаква днес. Започваме с Дилан Хименес Хиралдо от Колумбия. Премятане 2,5 свити превъртане напред. Много тежко приземяване. Сега ще видим при повторение. Смисъл това дълбоко клякане и голямата крачка се дължи на грешка в първата част на прескока. Ето, не можа хубаво да отбутне. Даже седна, което струва още една точка отнемане от оценката. Казвам 2,5, а тръгне и да разгъва. Гимнастика не усети точно амплитудата на прескока си. 2,5 са превъртанията, защото те започват да се броят въртенията от положение стойка, от което положение гимнастика да бута и аз се приземява на крака. Да. Втори опит е с сложност 5,2, с трудност по-скоро 5,2. Отново Дилан Хименес Хиралдо ще скача. Да видим какво ще подготви тук. Първо ще видим оценката за първия прескок. Да кажа, че прескок е единствен уред, в който предварително се знае трудността на и журито за трудност съблюдава дали коректно е изпълнен прескока, а другата част от журито – техническите грешки при изпълнение. Цукахара 3 винта. И тук неудачно приземяване. Да. Как не успя добре да завърти всички обороти. Малко височина на двата прескока, очевидно това не му достига. Но пък този прескок е супер труден. И виждаме, че много добре технически стои във въздуха гимнастика, но тази по-ниска амплитуда е много точно такива прескоци, води до недовъртане, стъпване на земята, тялото продължава да се върти и ако не е внимателен гимнастика, ще усети коленните стави така напрежение. 13,100 е оценката за първия скок на Дилан Хименес Хиралдо от Колумбия. С еднаква трудност бяха и двата му прескока, но може би при втория ще бъде и по-ниска оценката заради по-голямата грешка, която допусна. Тоест първата част от оценката, трудността е най-съща 5,2, но след това, според качеството на изпълнението, във втората част от оценката ще има различия. Вече се подготвя за своя прескок Корти Тълоч от Великобритания. Физически изключително здрав гимнастик. Тази физика много благоприятства. 5,6 трудността е с 4 десети по-висока от на предишния гимнастик от Колумбия. Значи прескок да, обаче, ще е супер. Тук излезе, има апдейтване на трудността и на колумбиеца на втория скок и тя е 5,6. Явно не е изпълнил това, което предварително е заявил точно, като 5,2 да. Сложност. След малко ще ви кажем и неговата оценка, вече каква е средна. Ето, видяхте разликата. Премятане 2,5 с обръщане на 180 градуса. Добро изпълнение. Малко го повлече инерцията назад, но успя да спре движението с една крачка. Минимум 30 е тази крачка. Като стойност виждаме и това нещо, дето дава криле. Трябва
13,400 е втората оценка за втория скок на Дилан Хименес Хиралдо и средният резултат, всъщност оценката, която се взема предвид за класирането, е 13,250 на колумбиеца. А трудността, която току-що забелязах, е 6 за втория прескок. По-рядко се вижда втори прескок с чувствително по-голяма трудност. Но така физически подготвени състезатели могат да си го позволят. И това е по-добрия вариант, защото впечатлението от първия прескок може да се подобри, дори само като съдите имат предвид, че доста по-труден ще е втория прескок. Това се адмирира, поощрява, но да видим. Супер! Да видим само при приземяването. Личи си, че е доволен и Кортни Тълъч от своето изпълнение. И във вчерашния ден имаше финали британеца, но не успя да се качи на почетната стълбичка. Да. Цукахара две назад с вин. Супер труден прескок. Пипане с ръцете. Малко, даже и през колене, леко, като че ли мина. Аз даже мисля, че този прескок ще бъде оценен с 0. Сега ще разберем. Защото правилника гласи така, ако вижте ситуация, в която гимнастика може да постави преди приземяване с крака ръцете си, пипне ли с ръцете преди това? Не. Не, но една точка е това. Шансовете му за призовата тройка просто заминаха. Това е финала на прескок, уважаеми зрители. Ето, двама от така сериозните претенденти с неуспешни. Един неуспешни два прескока, другия с тотална грешка. Следва вече румънеца, виждаме на нашите екрани, Габриел Бортанете. Добре. Далеч. Чукахара три винта. Много-много труден прескок. Изключителен специалист именно в този уред е Габриел. Той има и сериозни успехи на прескок. За своите 20 години вече има световна титла при юношите през 2019 на прескок и европейска също на този уред. Отново. Много хубаво приземяване. Много хубаво. В долната възрастова група. Това е разрешено. Виждате сега, намазва дланите с мед. Ако в гимнастическата зала децата ви видят мед, то не е за филийка с мед, а просто по този начин сцеплението с уреда става в пъти по-добро. Това нещо се използва масово на... ще видим в следващия финал. Ето и резултата на Кортни Тълъч. Първия му скок е оценен на 14,450, а вторият на 14,050 или средна оценка 14,250. Това е цяла точка повече за британец в сравнение с това, което имаше колумбиеца. Сега втори опит на Бортанете от Румъния. Превъртя малко. Хубав и втория прескок. Британец. Така, много мисля, че остава в борбата за призовата тройка, защото пък самата му трудност на втория прескок го държи на ниво оценки над 14, което е много високо. Една идея не успя да овладее инерцията от премятането Габриел Бортанете и въпреки това много хубави скокове показа румънския състезател. Ами този прескок, който той изпълни. Само да кажем, че Бортанете е с най-високия резултат от квалификацията. Ами вижда се защо чисто, чисто, много чисто. Изпълнението. Да видим следващия участник от Съединените щати. Тейлор Бъркарт. 5,4 трудност. А
Ах, ни всичко малко. Много трудно, много трудно. Типа Шербо, сега рундат, обръщане 180 градуса, премятане, оттегнато премятане с два винта или винт и половина, сега ще го... Но много, много, много хубав прескок, много сложен. Ето виждате сега рундата, обръщане 180 градуса, премятане с два винта, да. Чудесно. За мен това е много труден в координационно отношение, леко свиване на коленете, но пък много хубаво приземи. Има две степени на обръщане. Едната след отскока от трамплина, другата след бутане. 14-650 и 14-150, това е стойността на двата скока на румънския състезател и средна оценка 14-400 и той повежда в временното класиране. Втори опит на Тейлор Бъркарт от Съединените щати. Сложност 5-2 тук. Много ги може тя приземяване, както ти ги нарече насляпо. Чукахара два винта и половина. Просто някои гимнастици си го имат чувството към... Сега вижте колко е трудно, уважаеми зрители. Ето, изобщо не вижда земята. С гръб към... Но много, много точно. Чисти. Добър изпълнител. Това младо момче от Съединените щати. Просто малко да се пипне в стил. Физически отлично подготвен. Вчера го видяхме също. Има време да доразвие тези неща. Само на 19 години е. Разбира и смятам, че се. Базата при него е изградена. Да, както да. Като физическа подготовка, така и като техника. И вече тези донастройвания в детайлите със сигурност... Не е годините не е до Олимпийските част. Игри ще успеят да ги изпитат. По-приятната част това. Базата е изградена. Ето го нашето момче. Втората четворка загрява. Има две минути за по два прескока. Да кажа на уважаемите зрители, че това, което наблюдаваме, състезанието в основната зала. Един етаж по-надолу има по изискванията на Международната федерация тренировъчна зала, където гимнастици се загряват и за една минута, без да излизат навън естествено, навлизат и се преседят в залата за състезание. Много удобно е така. Възможности на Двореца на спорта в Варна предлагат всякакъв тип изпълнение на изисквания. Това, което вчера Красимир Дунев коментира като предварително за очакванията за Теодор Трифонов в прескока е, въпреки че самия Теодор каза, че му харесва прескока, чувства се определено комфортно там. Точно за това стана въпрос, че една идея все още има къде да се работи по отношение на трудност в скоковете на нашето момче. И за него в случая ще бъде много важно да се изпълни чисто. Може точно, да е с по-ниска трудност, но да си ги изпълни чисто, защото знаем, че оценката в крайна сметка е сбор и нищо не се знае. Ами ето, от четиримата, които скочиха, двама направиха груби грешки. Но ще видим все пак да. И какво ще заяви като изпълнение. Няма много трудни прескоци, но пък ти току-що каза смисъл и идеята е да ги покаже в най-добрия вариант. Да, за да може да компенсира с втората половина от оценката. Така приключи загрявката на втората половина от финалистите. Тези четирима състезатели, които предстои да видим. Първият от тях е Павел Голидов от Израел. Първи финал за Голидов тук на Световната купа във Варна. Ясно е по фамилията откъде е преминал в отбора на Израел, но първо да видим прескока. Така,
Натърсеше, да. Напред, да, обаче се седна направо на приземяването. Жалко, той точно реакцията му като на нашето момиче вчера. Търсеше идеалното изпълнение, лепката точно се беше приготвил да не помръдне след приземяването. Естествено, не помръдна, но пък седна. Ето, разгъна си с идеята. Малко да, рано. Много, малко рано. И... пътя на гимнастистите от руския национален отбор, разширения състав, към Израел го прави Шатилов, Игор Шатилов. Мисля, че все още се състезава, ветеран, но отличен гимнастик. Ехе, добре. Много по-различно. Вижда се, че ето, няма се иска да се върни на изходната позиция. Знае, че сте два прескока стабилно приземени. Той очевидно има чувство към приземен. Много отличен стил. Кахара, много по-различно. Вижда се, че ето, няма се иска да се върни на изходната позиция. Знае, че сте два прескока стабилно приземени. Той очевидно има чувство към приземен. Много отличен стил. Кахара, два винта и половина. Но, за съжаление, не се казва по-добре прескок, ще оценяваме. 13.2 има Павел Голидов за първия си скок и 14.2, забележете, цяла точка разлика за втория. Средната оценка на израелеца е 13.700, а вече на пътеката се готви французи на Лео Саладино. Късичък прескок. Много, много, много рано си постави, да, ръцете на масата. И много... така от тази камера много хубаво се видя как малко косо ги върти, но тук идеята беше да, как се казва, да открадни въртене още от самата маса за прескока. Ето. Да, и... три винта, но не чисто, пък и... ето, виждате как. Не мина престойка, къде му е са раменете, къде краката, и това естествено те разбалансира и видяхте какво последва. 13.7, резултата на Павел Голидов, както споменахме вече. Той със сигурност остава далеч извън челната тройка. Втори опит сега за Лео Саладино. Видим във втория скок французина. Трудност 5.2. Доста по-добре, 2.5 напред. Почти лепка, с една десета грешка при земянето. И сега си кажеш, деда беше първи прескок. По-точно, много чисто приземяване. И сега на стартова позиция нашето момче, да стискаме палци, да пожелаем чисто изпълнение, много точни приземявания и на двата прескока. На Трифонов. Четири и осем трудност. Ето до това, за което говорихме малко по-рано, но все пак да видим като изпълнение. Решение на трудността. Почти перфектно приземяване. Все пак направи крачка. Една крачка за 30. Да. Но беше и в очертанията. Да, да. Повече от ясно е, че прескоците му малко отстъпват. То си има, но виждаме изградена линия, дължина на прескока. Едно вече много стабилна основа за по-сложните прескоци. Овладяне този.
Показва вече няколко дни подред, както в квалификациите, така и в вчерашния финал. И днес показва психологическа стабилност, точно, което това на тези години важно. Е много важно. Стабилни изпълнения, отлично поведение. Втори прескок на Теодор. Тук виждаме вече значително по-ниска трудност, само 4. Оттегнат кара с винт. Но пък има, вижда се посоката на където трябва да се работи по отношение на трудността в тези скокове и ще се надгражда със сигурност. Ето тук вече се вадат доста изводи. Важно е, че каквото можеше си го направи. Точно. Защото ето, например, случая с Валентина вчера, това също... Стана ясно. Ясно е защо много и дойде това навиване. То за всички важи същото. Трябва да се издържа на това напрежение. Ще споделя нещо, което никой не е видял, но видях как разговаря с Валя, видях как разговаря и с нейните родители. Трябва да ви кажа, уважаеми зрители, съм впечатлен. Този наш велик спортист израснал на много, много, много високо ниво като ръководител на българската гимнастика. Подробностите си остават между тях, но лично аз съм възхитен. Има големия потенциал Валентина. Много е млада и вчера казахме на 16 години. Да, наистина в женската гимнастика по-утрано се достига пик, но пък и другите момичета, и тя в следващите 2 години ще израстват и се надяваме да има шанса да спечели квота за Олимпийски игри и тази стабилност, която се изисква, да бъде наработена. Междувременно резултата на Теодор Трифонов вече е ясен. Неговата средна оценка е 13-225. 13,5 има за първия си скок, 12-950 за втория. Оценките са последен напълно опит реални. Сега Мариус Георгио, той е последният състезател в този финал. Хара два винта. Ясно е, за нас е ясно, да го кажа на зрителите, просто хубавото е, че много добре влезе в състезанието Теодор Трифонов, много високо ниво състезание. Казахме, скоро от младежите мина в мъжката формация и става основен елемент от мъжкия отбор. Много спокоен. Спокоен е в тренировките, такъв и на състезание. Вижда се, че може да се разчита. Добре работят с треньора си. Ето официално изписан резултата на Теодор. 13-225, което най-вероятно, ще изчакаме да видим и оценката на кипърския състезател, но най-вероятно ще остави Теодор на 8-та позиция в крайното класиране. Но самото попадане на два финала, на два различни уреда, смятам, че е успех за нашия състезател. Изчакваме да видим и официалното подреждане и ще имаме възможност да чуем и Теодор Трифонов пред камерата на Българската национална телевизия.
приземяванията и на двата уреда, тъй като е изключително важно да съм спокоен, съсредоточен, мотивираме допълнително. Да не забравяме, че той беше специалист и на земя, освен на халки, има медали от Олимпийски игри. Да. Той е и доста добър многобоец. И това е доста мотивиращ такъв човек да застане срещу теб и на такъв форум състезания да ти дава съвети е страхотно. Предстои ви европейско първенство през август месец. Натам ли е насочен фокуса през сезона? Очакваш ли там да успееш да се сбориш и още пък като отбор, разбира се? Да. Надявам се, че с правилната подготовка ще успеем и като отбор, и индивидуални успехи. Благодаря ти много и успех! И аз благодаря. Благодаря на Теодор Трифонов, за който това беше втория финал в Световната купа във Варна. След вчерашния си бронзов медал на земя, днес осма позиция на прескок. Благодаря и на колегата Евгений Николов за интервютата, които прави. Малко по-късно отново ще имаме включване с него. Винаги, когато имаме български състезатели, ще имаме възможност да ги чуваме след това и с първите им думи след техните изпълнения. Ето и официалното класиране как изглежда. Първа позиция за Габриел Куртанете от Румъния с резултат 14.400. Второто място е за Тейлър Бъркърт от Съединените щати с 14.350 и медал за Кортни Тълъч от Великобритания. Той е с резултат 14.250. 13.225 оценката на Теодор Трифонов, с която той завършва този финал и се нарежда на осмата позиция. Трето място и бронзов медал за представителя на Великобритания Кортни Тулъч. Второ място и сребърен медал за представителя на Съединените американски щати Тейлър Бъркърт. Във вчерашните финали три от златните отличия бяха за французите. По едно злато си разделиха. Трето място награждава Юнай Очев, президент на Българския организационен комитет. Азербайджан и Кипър. Първа титла сега за румънската държава в днешния ден. Изпълнителен директор на Двореца на културата и спорта. И първо място награждава Благомир Коцев, областен управител на Варненска област. Още 4 финала предстоят в днешния състезателен ден. И следващите два с българско участие. Ще пропуснем женската греда, няма да имаме наше участие, за съжаление. Но след това следва мъжката успоредка, където ще бъде Данчо Александров, и женската земя, където ще видим Валентина Георгиева. Накрая ще завършим с висилката при мъжете. Тук при нас ще дойдат и Йордан Йовчев, и Красимир Дунев. Ще коментират и те част от състезанията и естествено ще дадат и своите оценки за българското представяне. И сега химна на Румъния в чест на победителя от първия финал днес, Габриел Куртанете.
Истински. Румъния, Съединените щати и Великобритания. Това са медалистите, първите за днешния ни ден. Истински наследник е румънския гимнастик на Мариан Драголеско, който наложи в световен мащаб този много красив и труден прескок, премятане 2,5 напред. После го добави с вършене 180 градуса, естествено и медалист от най-големите първенства. А предстои наблизо.